8 съвета за горене на мазнини, които няма да чуеш на друго място в интернет. Първо, яш едно и също в рамките на 2-3 дена. По този начин ще се налага да взимаш по-малко решения за храна, а колкото по-малко решения взимаш за хранене, толкова по-малко калории приемаш. Решенията ни измарят и това отваря вратата към импулсивното хранене. Второ, създай навика да ядеш само когато си на маса. Никакви хапки на крак, в колата или в движение. Само когато си седнал на масата. Трето, пазарувай от един и същи магазин с подготвен списък, така няма да ти се налага да се чудиш тепърва какво да си купуваш, за да се вмести в диетата ти. Четвърто, направи си малки ежедневни правила за моментите, в които се проваляш с диетата. Например, не ям сладко в офиса. По този начин следващия път, когато някой извади кутията с бомбони, за да черпи за рождения ден, ти можеш спокойно да откажеш, защото това е твоето лично правило. Пето, тренирай в дните, когато ядеш най-много. Ако знаеш, че в петък най-често преяждаш, тогава планирай всеки петък да имаш интензивна тренировка. Шесто, планирай храненията си. Приготви си по-големи количества от храна, които да оставиш в колата или в офиса, за да може следващия път, когато се чудиш какво да си хапнеш, да не отиваш в бензиностанцията, за да си вземеш вафла, а да имаш готова храна, която да изядеш. Номер 7. Махни храната от центъра на социалния си живот. Излизай с приятели на боулинг, на кино, на разходка в парка, а не задължително на маса с чаша ракия. И номер 8. Винаги когато ти се приеде нещо сладко или вредно, си задавай въпроса: действително ли съм гладен или просто имам нужда от почивка. В над 90% от случаите, когато хората преяждат с такъв тип храна, е следствие на стрес и напрежение, а не действителен глад. А може да разпуснеш по много други начини. А за още съвети за горене на мазнини, не последвай.